Цифровият приемник с висока резолюция NETA HD предлага възможност за запис на предварително избрано събитие-предаване, ръчно задаване на желание от вас час, дата и продължителност на записа. За целта просто трябва да сложите флашка в USB порта на устройството и да изберете събитието или събитията, които желаете да се запишат. Натиснете бутона EPG, за да влезете в TV справочника. Всички програми ще бъдат показани вляво на екрана, а съдържанието на справочника вдясно. След като изберете желания канал, с стрелка надясно може да преминете в съдържанието на справочника. С натискане на жълтия или синия бутон можете да придвижвате времето с цял ден назад или напред. След като изберете желаното събитие, натиснете бутона ОК. Цветът на графата става червен. Когато дойде началният час на избраната от вас програма, приемникът автоматично ще се превключи на нея. Можете да избирате до 8 събития, стига да не са в един и същи времеви интервал. Избраните вече събития за запис можете да видите в меню Таймери. Можете да редактирате, изтривате или да добавите ръчно събитие за запис, като отидете на празен ред и натиснете бутона ОК. В появилият се прозорец можете да зададете дали събитието да се запише или не, еднократно ли ще бъде или ще се повтаря през определен период от време, всеки ден или веднъж седмично. Можете да изберете канал, дата и времеви интервал на събитието. След като зададете желаните параметри, натиснете синият бутон, за да ги запаметите. Ако е необходимо да запишете програмата, която гледате в момента, можете да натиснете бутона REC OPT2, след което ще се появи прозорец в горния десен ъгъл на екрана, показващ записаното време. Ако натиснете още веднъж бутона REC OPT2, ще се появи прозорец, в който можете да избирате дали да спрете, изтриете или паузирате записа. Може да изберете и време за продължителност на записа. За да видите вече записаните предавания, натиснете бутона LIB OPT2. Изберете събитието, което желаете и натиснете бутона ОК, за да го възпроизведете.